Аз обичам семейството си. Но понякога ми идва в повече. А как ми се иска да можех да гледам до седмица назад, ако нещо съм пропуснал или искам да гледам отново. Но в реалния живот всичко това е само една мечта. Живото архив няма, но с Viva.com TV има. Гледай до седмица назад пропуснати предавания. Избирай сам дата, час и каквото ти се гледа. Viva.com TV. Каквото искаш, когато искаш. Заяви Viva.com TV и тествай един месец безплатно в пакет с оптичен интернет.